пиша. Да, ще ми се казва на селфи, за това така се пиша. Да. Надявам се, урока да ви е харесал от вчера. Надявам се също да ви е помогнало. Ако е така, също се абонирайте. Много ми трябват абонатки. Изядаме в началото. Да и наистина почти ще бъдем. Един час. Ето, тук ще се скрие. Не. Да, ама сме възможности. 50 минути там малко. Това възлият. Ми даде топченцата. Даде топченцата. Вечерме, 82. Прекопчите. Трябва само да бягам, знам хора. Да, аз сега си събирам хора, за да си купа бандикам, понеже мисля, че клиповете са ви малко и да ги направя така повече време. За това си събирам пари. Ще ти изям, ще ви изям. Да, който не знае как се разделя с Space, се разделя. Малко ще бъде времето. Дали ще има ревю, не знам хора, не знам. Зависи някой дали ще ми дигне. И това. Много ли нещо. Надявам се да е по-добре с този Windows. Да. Препоръчвам ви Windows 7, както и аз сега съм на Windows 7. Никога не бъдете на Windows 8, много е гаден. По-бърз е, по-всичко седмицата. Осмицата бавен и смотан. Не, как ме изяде това. Надявам се, ако е така, абонирайте се, коментирайте и че